Здравейте, аз съм Шарох Хекс и както виждате днес играме Snipers vs Hunters в GTA 5 онлайн. Трябваше стара започва, но все тая хора, както виждате, събрали сме се някакво 5 човека, защото като снимам просто знаете какво става, почти абсолютно никой не влиза. Така, сега чакаме да започнем. Също така да ви напомня, че днес от 19.00 може да ме гледате на живо в Twitch, линк към Twitch канала ми в описанието. Може да ме последвате, плюс че да си сложите нотификейшените да ви показва като започва да стримвам. Защото навярно може би повечето от вас не са го направили. И аз съм си свалил почтата на телефона и някои от стримарите, които гледам като почват да стримват, ми идва съобщение и от тела веднага ми избибитка. Естествено, ако искам да го гледам, просто отивам и го гледам. Така, това е някакво по-странно, за пръв път го играя и... Така, виждате как започва. О боже, нямам от уния гадните коли. Така, о боже, вижте само откъде трябва да се качим. О, фак. Не. Леле мале. Уоу, това ще бъде много, много трудно. Значи трябва реално да се качим. What? По тая... Уоу, това ще отнеме доста време. Фак. Погледнете, аз не мога да се кача по рампата, просто тя бахте изкривената, това... Не знам... ужас. Как се го направи това, бе? Така няма никакъв смисъл да бъде толкова трудно. Прас. Ако някой това го направи със скорост, направо го признавам. Момент да не се бутна в това, защото ще гръмнат всички коли май. Бах ти трудната рампа. Наше умря. Фак, так не отивах. Не. Добре, време сега малко ние да ги подстреляме, защото първият раунд го загубихме. Наистина това е изключително трудно да се направи. Нашият го направи, но за жалост не успя да убие нито един. Така. Главно трябва да гледаме само това място. Това може да гръне ли? Не. Жалко, че не може. Така. Чайте да гледаме хората. Не, фак, защо? Фак, изпустах го. Добре, те как се засилват по толкова много? Едва ли ще направят нещо, като гледам? Като пичка, де отиде? Оу. Фак. Момент да не се видя пак толкова близо до рампата. Така, не го направи. О, оцелих го! God damn. Пази се. Не виждам. Нашия пич се самоуби. Останахме само двамата. На двама. Така че... Нервностойни сме. Пич. Тос какво прави, бе? Аре бе. Фак. Бързо. Уоу. Пич ти лут ли си? И аз не те оцелих. Оле боже. Да, но той е полудял. То това е ясно, че е полудял. Защо не мога да те оцеля, бе? А, оцелих те! Фак!
Аре, не! А, умря! Добре. Най-накрая. Остана само един мен. Къде си? Ето те там. Да фак, за къде се засилваш от там, бич? Някой даже лефна от нашите опоненти, супер. Пич, защо там се засилваш? Are you crazy, man? Мале, той е полудял. А, прай го, бе. Аз мислих, че се засилва. О, фак. О, фак. Айде през тавана. Добре, ама защо се засилваш от там, бе, мен? Защо като рампата да фак е от тук, бе? Та фак, това лично не мога да го разбера какво прави този човек. Добре, той се спука на гума. Не виждам. Това го спаси. Може би. Абе, ние така... другия път колко мърсо ще им направя, само да изчакат. Май се сети, че трябва да се засилва от там. Как ще да се прецакам. Давай сега, мен. Давай да действаме. Аре, не! Да фак. Пак няма да го направи. Кого бях цели от такава въздуха? Не! О, цели го! Ама... не умря. Нашия какво стреляш, бе? Това не мога да гръмне. Давай, давай, засили се оттам. О, ти се показа! Ти се показаш... Не мога... Rest in peace. Добре! Научих го той само да не ме гръмнат като преди, докато се качваме. И сега... О боже, трябва веднага да се умитам! Ей това ако го гръмнат, аз и това искам да направя следващия път. Дано не го направят. Добре, то се хвърли пич. Супер! What?! И това бъгна, даже останахме с пистолети. Защо? Фак, защо трябваше да излизат другите? А, о, това на... Той човек тръгни към това, бе. Дано взриви колите това пък. Взриви ли ги? Къде отиде това пич? Пич, искам да те торпорирам. Еми, торпорирах ца. Ми хора, до тук ще приключвам с този клип, понеже този пич е решил да се самоубива. Надявам се поне първите два раунда да са ви харесали. Ако така харесате от този клип, посетите при коментар и се моите за моят канал, за да мислите всеки ден. Бъде чак с мен, ще си ме следващи клип. Чао! Дама сега на къде? Уаааа, чак тук ми трябва да дойда. Yes, man!